Няма търпение ягодките да пораснат. Аз чакам само. Чакам ягодките да пораснат. Ето я моята приятелка готвачка. Ягодки са. Тя има ягодка тук. Сготвила една ягода. Да, ние чакаме да ни растат ягодки в градинките, за да ние да си късаме и да се храним с тях. Защото нямаме друго за храна. Само 2 дробчета. Имаме иначе всичко. Да, имаме и храна, каша. Имаме много неща. Ама най-обичаме ягодите. Сега нито една никога не ни е растяла голяма. Искам някога голяма да порасте. Добре. Няма ги! Няма! Хайде! Порасти! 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 Това трябваше да е в сценария. Кажи моля! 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 Това беше по сценария! Заповядай! Сготи го, т.е. зарежи го. Зарежи го. Моля, ти ще го изгориш. Литнаха по пътя. Едната остана. Сега ще си говорим за готвенето. Сега аз ще ти кажа едно важно нещо за готвенето. Трябва да ги скотвиш по този начин, който трябва. Аз съм известна певица. Идвам да ви изпея една песен. Слънце... О, да! Ще ви изпея една песен. Тая е по-яка от всички ваши. Черно море, много е добре. Слънце пече, още по-добре. Много е кратка. Да се занимавате с тази. Това не беше в сценария, глупачка. Моля? В сценария ли? Не беше в сценария? Трябва ли отначало да почне клипа? Не се вживях достатъчно също така. Винаги ти повтарям едно и също. Аз не го разбирам. Извинявай. Качам се горе. Странни старици са тези. Ще откъсна. Още малкичко ягодки. Моля те, порасти. Този път защо не става с моля те? Сега е сценария на феичката. Сценария на феичката. Ще ти порасте веднага. Ще ти порасте. Само ми кажи. Само кажи. Дзън, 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 дзън. И ми да става. За първи път ще ядем. Ало, певица, ела. Ела и ти. Ти си тук. Тук. Тук и си говорим. Хайде, защо не пробваме? Ето, идвам и аз. Така всички се оправили. Браво, сценария беше супер. Браво, вижте само тези писменца. Хайде да ядем наистина. Мързи ме да стигна и на мен. И мен. Аз не мога да помръдна и пръще. И аз
И аз. Как да го стигнем? Аз ще ви го взема. Искате ли?